Намираме се. Здравейте! Разбрахме, че има рекорд на Гинес най-много щитки на лицето. Решихме да го караме това нещо като мода и при нас в България. При нас е дошла една колежка, която ще зададем няколко въпроса. Здравейте! Какво смятате за това да се носят щипки на лицето? Ами, според мен това е много полезно от медицинска гледна точка, понеже на ушите има много точки, които отговарят за различни органи от тялото. Много добре, много добре. В момента аз съм с щипки и много ме боли. Не бих го пробвал втори път. Вие бихте ли пробвали? Ами, бих пробвала, но не мисля, че ще издържа повече от 2 минути, понеже не търпа на болка. Благодаря ви, всичко добро.